Видях сутринта по телевизията какви са прогнозите. Три партии. И така, не само, че няма да се премахне статуквото, ами ще се бетонира и то ще се бетонира завинаги. Между другото, аз съм участвал в мажоритарни избори. Първите избори свободни, ако помните, бяха юни месец 90-та година. И тогава аз бях застъпник на Блага Димитрова. Ходихме в Пловдивските села. Това го разказвам, за да видите, че той е мит, че ще изберем най-достойните личности и така нататък. Не работи. Тя беше кандидат на СДС, кандидата на БСП. Тогава беше актьора Васил Михайлов. Известен сред хората, те даже не му споменаваха много името, не го представяха като Васил Михайлов, а направо му викаха капитан Петко Войвода. И Блага Димитрова срещу капитан Петко Войвода. И сега кой чете стиховете на Блага Димитрова? Нали? Аз, като нейен застъпник, излизаме там на някакви събрания и казвам, това е световна поетеса. Хората викат, ние си искаме капитан Петко, и като запеят Петко ли капитан ли, и ни отнесоха, и Блага Димитрова не стана депутат. Работи ли той така, модел в България за личностите? Това са пълни измишлотини. Не, но за личности работи, въпросът е какви личности. Нали? Да. Капитан Петко Войвода с мед да го набавиш. Нали? Той беше телевизионния образ, работеше да. За него. Искам да кажа, че това е поредната манипулация, но не сега трябва да обясняваме цялото това нещо. Това нещо трябваше да се обясни преди референдума. И този референдум беше един абсолютно излишен референдум. Насрочването му заедно с президентските избори предреши неговия резултат. Ми нямаше, ако беше само отделно, много малко хора щяха да отидат да... Те така и не разбраха хората за какво гласуват. Да, просто беше използван отрицателния вот. И аз затова си мисля, че има комбина, една така комбина между организатора на референдума и най-голямата партия. Въпреки, че се правят иначе запред медиите, че разиграват някакви... Ама вие не отидохте с столчето да застанете пред Народното събрание и да кажете, не съм съгласен. Много вече става... Това столче за рибарско столче май беше. Аз съм критик на организатора на референдума още от самата му поява по телевизиите. И това е доведе чалгата в България. Да не говорим, да проследим цялата история на гологлавия водещ, както се казва. На Слави Трифонов. Слуга на мутрите. Васил Илиев, не знам какви си, той им беше там шут и... Сега той ще работи за демокрацията в България. Айде, няма нужда. Добре, други има, които се борят за демокрацията и не мога да не ви попитам за това, защото, както миналия път казах, ви издадохте тази книга на Михаил Гашим, когато бях армейски генерал. Армейски генерал на времето беше Добри Джуров. Единствено, нали? Добри Джуров. Вие сте армейски генерал на какво? На сатирата. Шегичка. Много е актуално и затова си позволявам отново да я покажа книгата, защото Каракачанов, заместник министър-председател, иска връщането на казармата. Вие сте служил, аз съм служил казармата и знаем много, много, много добре какво представлява. Обаче явно трябва да се повтаря това нещо. Няма как иначе. Защото с аргументите, че това ще струва много, че няма нищо общо с повишаване на бойната готовност и безопасността на България. Нали? Както се казва, хората с училцата, разните експерти, не биват слушани. Затова сега дайте да слушаме сатирика. Има един кратък вид, дето попитали... Доктор Уотсън попитал Шерлок Холмс. Шерлок, как се управлява България? Елементарно, Уотсън. Елементарно се управлява България. С популизъм, дето тук си говорим. Това е... Всички знаем, че това с задължителната казарма няма да стане. Това е невъзможно да стане икономически и всякак. Да не говорим, че ако въведат задължителна казарма, те без това сега бягат младите, ще избягат и другата, но не избягалите ще избягат. Това е само приказки, за да покажат, че нещо много патриотично са загрижени за България. Това е като приказките на Валери Симеонов, че ще сложи ракети на границата. Откъде ще ги вземе тия ракети и ще ги сложи? Вместо да работят точно за нашата
интеграция в НАТО все по така близка, и че това е единственият начин. НАТО е този, който ни гарантира сигурността. Не военен министър, който няма никаква представа от армия, ама като дялан камък, дай да го сложим там. Ма те искат и повишаване, и получиха повишаване на минималните пенсии. Вчера беше Христина Христова, бившата социална министърка, и каза, тя така работата не става с механично увеличаване на пенсиите. Еми, елементарно, Уотсън. Дето си говорим. Това е положението. С това разполагаме в момента. И как в... Каракачанов говореше против НАТО. Волен Сидеров е противник на НАТО. Как тия хора сега ще работят заедно с... в това правителство? Какво се промени в техните възгледи? Не знам. И важното е, много по-важното е, че техните възгледи се промениха, а не на правителството, защото може да има и то. Да, така е. Нали? Нещо ги опитоми. Някакъв интерес. Интереса клати феса. Както се казва, и патриотичния фес. Патриотизма на какво е равен в наше време? Защото, нали, как никой не се обижда на това, че само те се наричат патриоти? Какво да не би? БСП да не са патриоти или ГЕРБ да не са патриоти? Бях с нощи на откриване на една изложба на Борис Димовски. Дъщерята на Борис Димовски показва негови карикатури и негови много интересни рисунки от негови пътувания. За да се види, че той не беше само карикатурист. И той действително не беше само карикатурист, а един много тънък художник, а освен това беше и философ. На откриването не видях нито политици, нито телевизии, нито медии някакви. Само приятели на Борис Димовски и Радой. И си викам, какво е патриотизъм? Патриотизъм е да знаеш собствената си култура, да, а не само да се биеш в гърдите, не да си татуираш тук от едната страна Ботев на гърба Левски. И да ходиш гол по улицата, за да видят, че ти много обичаш и Ботев и Левски. Да почиташ личностите на България. Ето, това е патриотизма за мен. И какво да ви кажа? Това е говорено много. Ние ги знаем тия... Не случайно предишният ни президент каза, че не може да ги нарича патриотите, затова всички ги наричат с патриотите. С едно замикване, защото знаем го техния патриотизъм. Да какво е патриотизма на Атака, развяват руски знамена и пеят частушки. Като патриотизма на Марин Ле Пен. Сега, покрай тези ужасяващи случаи на насилие в училището, сещам се за филма «Вилна зона» и за другите филми на Георги Мишев, които са страхотен скенер на българското семейство. Ако синът му трябва да направи хумористичен поглед върху сегашното българско семейство, как изглеждат нещата? Защото да кажа все пак, нали, че Мишо Вешим, главният редактор на Стършел, е син на Георги Мишев, сценариста и писателя. Как изглежда днес българското семейство? Защото много задълбахме и много тежък стана разговор. Каквото е обществото? То, като ми задавате такива въпроси, как да се развесели човек? Насилието в обществото се пренася и в най-малката клетка там, в обществото. В семейството. Вие виждате, насилие на улицата, насилие в шофирането, по магистралите. Насилие в концертите, на шоуто, и децата в училище искат да приличат на тия герои, на мутрите. Това е мутренското общество. Това са примерите за подражание. Не случайно казах за Борис Димовски. Никой не иска да бъде Борис Димовски или Радой Ралин. Или Блага Димитрова. Или Блага Димитрова. Всеки иска да бъде Васил Илиев или не знам там кой си. Така. И въпросът е какви са тези ценности, които трябва да се възпитават. Защото, нали, виждате, че едно са казармените ценности, най-общо казано, и други са тези ценности, заради които децата си отиват. Ами,
В семейството трябва да става възпитанието. Твърде много са заети родителите с изкарване. Но това го чувахме от наше време. Ами, това е начина. Това е начина, каквото... Иначе не може да се разчита на училището, според мен. Още по-малко на казармата. А, казармата. В казармата какво беше? Много добре знаете, били сме там. Възпитава на патриотизъм. Какъв патриотизъм? Пеем химна, в химна има куплет за Съветския съюз. Това ли е патриотизма? Или за това, че се кълнем, че ще умрем за една партия и гледаме там, че ще дадем живота си за Тодор Живков, Пеко Таков, Мако Даков или не знам кой си. Това ли, трябваше и Цола да защитаваме ние? Той е модел казарма. Изобщо той е лав, който ни пробутват сега, че Наполеон бил казал, който не храни своя армия, ще храни чужда. Народ, който не храни своя армия, ще храни чужда. Ама Наполеон го е казал преди 200 години. Ми минали са 200 години, живеем в нови времена, оръжията са усъвършенствани. Сега, какво да ги събираш момчетата и да крачат, да маршируват по плаца и да пеят хей от запад се надига тъмна вражеска вълна? Значи, това са глупости. Само да кажа, гледах едно предаване по телевизията. Наша студентка в Петербург учи и там има задължително военно обучение за студентите. И с калашници, това не искам да го има в България.